Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и днес решихме да ви представим 10 дизайнерски предложения за настъпващата есен. Знаете, това е един от любимите сезони на всички парфюмани, тъй като температурите спадат, даже накрая си става и студено и можем да извадим тежката артилерия на преден план и да атакуваме всички непарфюмани с някакви зверове. Твоето първо предложение за днес е от Van Cleef, става въпрос за Orchid Leather. Един парфюм, който закупих пролета, стана доста бързо топло и го бях прибрала и най-сетне му дойде сезона. Orchid Leather малко не кореспондира с името си, тъй като аз лично не усещам абсолютно никаква кожа вътре. Имаме амбър, да не кажа, че почва супер тамяново, преди лям не търпи такова развитие. Имаме слива, имаме лабданум и разбира се ванилия. Но парфюма в никакъв случай не е гурме, не е сладък, сух е и определено подхожа на този сезон. Има прилична трайност, порядъка му някъде на 8 часа на моята кожа изкарва, първите 2-3 часа е с доста силен шлейф и е точно определение за унисекс. Може да бъде носен и от дамите, и от господата. Вече зависи кой какви очаквания има, тъй като погледнах пирамидата в началото, наистина се подувах и мислих, че ще е по-сладо. Писал, окей, става да се носи от мен. Така че, който още не е пробвал, мисля, че е вероятно предложение за есента. Аз съвсем наскоро го носих, мисля, че преди няколко дни навявам и на някакви асоциации с един парфюм на BDK, мисля, че Амбре Шафрано. Да. Тази комбинация слива, кожа, тамян. Но с черния фантон, защото колкото виждам, мисля, че доста хора във фрагрантика са го определили, но няма нищо общо с това. Това, който го е казал, явно е имал при това матч с Тайсън Фюри. Моят първи избор за тази класация е Tom Ford Noir. Много противоречив парфюм, излиза през 2012-та. Казвам противоречив, защото за разлика от Noir Extreme, тук нещата са доста по-тъмни, доста по-зловещи и така нататък. Знаете, Noir Extreme е едно прекрасно гурме. Тук обаче имаме стабилно количество ирис, подправки, роза. Изобщо в драйдауна пък става дори животински, доста животински нотки има, тамянест, изобщо виолетка имаме една в началото, леко петролна. Изобщо много странен, доста нишово звучение има този парфюм. Така и може би по мое наблюдение не успя да получи вниманието, което заслужава, но за този сезон е супер. Както казват в Северо-Запада, отепал се за есента. Моят втори избор за днес е една позабравена класика. 2015 година излиза парфюма, позабравена от мен, тъй като преди около няколко дни правих пренареждане, исках да изкарам по-зимни и есенни аромати на преден план и отново си го намерих. Както виждате, всъщност хична съм изхъбила малко от него. Едно страхотно гурме, което, както казах, се лансиран през 2015-та. Имаме изключително богата пирамида. В началото го усещах доста повече розата, а сега на преден план са пралина, ванилията, имаме много готина ягода тук, имаме лакриц, имаме плодови нотки, въобще изключително богата композиция. Не знам дали е реформулиран, защото моят е много стар, мисля, че от самото му излизане. И има впечатляваща тренос и проекция, наистина е брутално чудовище. Изключителен магнит за комплименти, много се харесва от господата, така че който го има и като мен случайно го е забравил в шкафа да виси, трябва да се поправи тази грешка. Сега му е сезона, въдете го и пробвайте. Само да кажа, че това е Ланои Трезор от Ланком. Да. Преди да започна да говоря за моя втори парфюм, искам да кажа, че Антония, докато подреждаше парфюмите, освен на въпросния Ланком, откри и един шкаф. Как се открива шкаф, на мен все още не ми е ясно, но... Празен шкаф. Великите географски открития
не са спирали. Но да се върнем към моя втори избор. Един парфюм, който придоби легендарен статус. Става просто за Prada L'Homme Intense. Една ирисова бомба. Виждате много красив флакон. Отзад с някакви... Не знам, на мен ми прилича на... като дънков плат. Yep. Говоря някакви пълни глупости. Но няма значение, не е дънков плат. Та... Парфюма е базиран на ирис, имаме стабилно количество кожа, тонк бин, амбър. И това е отговора на Prada към Dior Homme Intense. Знаете, там нещата са доста по-комплексни, но все пак, когато Dior изкарах Homme серията, след това последва една вълна от ириси и тази Prada намира своето достойно място в ирисовата революция. Преминавам към моето трето предложение и тази класация няма да мине без Шанел. Става въпрос за Coco Noir, лансиран през 2015 година, като парфюмерист зад него е небезизвестният Жак Полш. Това е от малкото комбинации Роза Пачули, която наистина харесвам много. Изключително елегантен парфюм, който между другото при мен преобладава и прасковата. Когато гледах нотките, видях, че повечето ни я усещат, но това пак за мен е една страхотна праскова. Следва пачулито, розата и някъде в базата наистина през цялото време усещам една страхотна праскова. Парфюмът е доста съвременен, няма нищо общо с номер 5. Много хора се заблуждават, че всъщност е от тези старите типични одехиди за Шанел, които в интерес наистина, независимо, че супер много харесва марката, не мога да нося. Така че, който не го е пробвал, Coco Noir е един страхотен избор за, може би, някакви по-делови събития, които ще се случват през есента. Моят номер 3 е всъщност моят любим дизайнер Skilt. Става въпрос за M7 от Absolute Yves Saint Laurent. Знаете, това е наследника на легендарния M7. Не знам, правил съм някакви паралелни тестове, има разлика, но са близки общо взето. Имаме мандарина, смирна, от естествено пачули и лабдано. Парфюма, комбинацията от мандарина е така много, много интересна. Уда не е медицински, не е уборски. Изобщо една класика, съвременна класика. Не знам дали обаче е в производство все още. Виждам, че присъства на официалния сайт ни в Saint Laurent. Ако не сте го пробвали, задължително го пробвайте. За мен това е един от задължителните парфюми, които всеки начинаещ колекционер трябва да притежава. Най-малкото заради това, че M7 е, мисля, че първият дизайнерски парфюм с Ута. Като трайност и проекция, доста добре се представя тази версия. За по-новите нямам идея. Не ли момента да кажеш, че ако някой има стария вариант, би си израдвал? Малки обяви. Ако някой от вас има M7 или M7 Fresh в стария вариант с малко несиметрично разположеното пръскало, спреер, и желая да се раздели с него, може да се чувства свободен, да драсне един ред и да направим някаква сделка на черно. Преминавам към четвъртото за днес предложение. Мюглер и неговата Аура, която излиза през 2017 година. За Аура са работили и цял екип от парфюмеристи, като изглежда главният парфюмерист е бил Оливие Крест, създателя, както знаете, на Angel и на редица други парфюмни легенди. Тук нещата не са по-различно. Нали, работата, която са направили тук, наистина е блестяща. Парфюмът е супер странен. Повечето хора го мразят, тъй като наистина, ако трябва да съм честна, началото му е малко брутално. Започва като сироп за кашлица. Но това преминава бързо и след това се развива по страхотен начин. Невероятно са съчетани зелени нотки, ревен, ванилия с дървесни. Въобще усещането, докато го носиш, наистина е странно. Според мен това е първия по рода си такъв парфюм, който буквално беше на двата полюса. Но и парфюмът, който ми е носил най-много комплименти за един ден. Никога няма да забравя, като го купих и се напръсках. Буквално 3 или 4 непознати души
един е вече на бензиностанцията, след тая ме спряха да попита с какво съм. Изглежда наистина не случайно носи името аура и когато се съчетае добре с кожата, се получава ефект уау. Изключително подходяща за есента, всъщност и за зимата, но мисля, че има една лоша новина. Слуховете, че е спрян, става цел по-упорит и няма как да съм сигурна в това нещо, но все пак виждам, че се намира трудно по сайтовете, така че ако ви изпадне, действайте. И понеже Антония каза спрян и сироп за кашлица, моя любим сироп за кашлица, то сироп също го спрях. Почти същото е. Моят номер 4 е един парфюм, който последно време стана огромен хит. Става про за Stronger With You Intensely от Giorgio Armani. Знаете, линията е много успешна. Тук нещата седят последния начин. За мен този парфюм все едно не излиза от Армани, от Paco Rabanne. Не знам защо. Супер сладък е. Имаме тофи, вафла, канела, виолетки, кожа. Тестена, който присъства в цялата линия, също според мен го има тук. ДНК-то на всичките парфюми е сходно. Един леко скучноват парфюм, но пък за разлика от повечето дизайнерски аромати в днешно време, се представя супер добре и като трайност, и като шлейф. Носи много комплименти, харесване от хората и реално е от типа парфюми, ако се чуете какво да носите, винаги може да оберете лаврите с този парфюм. Плюс това мисля, че се намира на прилични цени вече. Знаете, серията не е много евтина, но този не е от най-новите, така че е един абсолютно безопасен и за ежедневен избор е супер. Искам да допълня, че аз също го нося, независимо, че си откровенно мъжки, просто е невероятно гурме. Не знам, нали някоя друга дама би се осмелила, но пробайте, парфюм е супер. Ако те е страх от мечки, не ходиш в гората. И от вълци. Преминавам към моето последно предложение за днес, именно Либерена парфюм, лансирано през 2022 година, като парфюмеристи зад него са Карлос Бенеим и Ан Флипо. Доказани имена в бранша. Закупих четвъртия подред Либре, тъй като има много дискусии от типа има ли нужда да се закупува при условие, че имам интенс версията и ако трябва да бъда напълно откровенна, не, няма нужда, освен ако не искате да съберете всички като мен. Разликата е, че тук е добавена една медена нотка, т.е. към познатата композиция от лавандула и ванилия и тонка имаме добавена мед, който не се усеща особено, но парфюмът е безумно траен и шлейф. Пак казвам, ако имате интенс версията, не знам дали ви е необходима тази. Аз изпитвах необходимост да я придобия, Дилян знае и съм горда притежателка. Пак казвам, невероятно се развива парфюма. Супер силен, траен, шлейфов, с лека медена нотка. За хората, които се интересуват от новата платина, мисля, че се казва версия, имахме възможност да я тестваме. И не останах очарована, за съжаление. Прилича много на едната версията, която също притежавам и може би излишна, но най-вероятно ще я купя в даден момент, тъй като е в едно много хубаво сиво шише, за да допълня Libre колекцията. Защо изкарва толкова фланкари? Никой не знае, може би в голяма степен безмислено, но това е политиката на Yves Saint в момента. Аз знам, защото съм вътрешна гума. Както и да. И дойде ред и за последния парфюм от днешната класация. Този флакон мисля, че няма нужда от представяне. Както се изразяват в щатските групи Swiss Army Knife. Става въпрос за Savage Elixir. Казвам Swiss Army Knife, защото това е парфюм, който мога да се носи по всяко едно време. Подходящ е за всеки един повод. Знаете, 2021 излезе, Франсуа Демаши седи зад него и към ДНК-то на обикновения Саваш, амбруксан, черен пипер и така нататък. Тук има добавена много хубава лавандула и лакриц, доста по... Не, че обикновения Саваш не е мъжкарски, но този може би е за най-де по-възрастни господа.
Да. Парфюма е изключително траен, изключително шлейфов. 3-4 спрея са напълно достатъчни. Сигурен съм, че ще стане един от... той може би вече стана, тъй като и много клонинги излезнаха, но ще стане една съвременна класика. Дай Боже да не го усъкътят с реформулации след време. Единственият му минус е сравнително високата му цена за 60 мл, в които се продава. Но си заслужава парите напълно. Имайки предвид цените на днешните парфюми, смятам, че Sauvage Elixir е много, много добър избор. Между другото, избрах тази невероятна фанелка цвят тиква, защото есента е сезона на тиквите, но не се сетихме за парфюма с тиква. Ако вие сетите, моля да го споделите с нас долу в коментарите. Знаете, есента е така една прелюдия към по-големите студове, към снеговете. Там естествено трябва да се вадят други парфюми. Есента е най-добрия сезон, може би, за носене на парфюми, тъй като реално може да носите всичко. И времето го позволява. Това всъщност е и нашия любим сезон парфюмен. Предполагам и вашия. Искам само да подчертая, че любим парфюмен сезон е много важно уточнението парфюмен, тъй като аз хич не обичам, когато лятото свършва, предполагам и много други хора, но слава Богу си имаме нашите парфюми, които да ни носят настроение и да ни напомнят, че лятото пак ще дойде. В коментари с радост очакваме да видим кои са и вашите предложения за по-студени дни, каквито са есенните и разбира се, не на последно място, може да последвате канала, ако се радвате на съдържанието, което правим и да натиснете камбанката, за да получавате известия от нашите видеа. От господин Крумов и неговата тиквена буза. Чао и до нови срещи! Антония нищо не ви пожелава.